Здравейте! Днес ще готвим ето тези топченца с кашкавал и синьо сирене. Започваме с настъргването на кашкавала, като аз използвах по-мек кашкавал, вие може да ползвате и по-твърд и го рендосвате на малкото ренде. След това нарязвате и синьото сирене, като може да го натрошите или също и него да го рендосате, както вие си прецените. Продължаваме с 2 големи яйца, които прибавяме към вече настъргания кашкавал и натрошеното синьо сирене. Разбъркваме добре, като към получената смес прибавяме сол и черен пипер на вкус. Брашното трябва да е точно 8 супени лъжици, без връх. Трябва да са равни, за да не стане твърде брашнени топчетата. Поставяме готовата смес в хладилника и продължаваме с соса. За него ни трябват 3-4 лъжици кисело мляко, 2 скелетки чесън и 2 големи супени лъжици майонеза. Горчицата може да е такава седри семенца синап и нормална смесена, като ви трябват около лъжица и половина, 2 чайни лъжички. Готовата смес оформена е на ето такива топченца с големината на орех, като гледаме да са еднакво големи, за да може да се изпържат равномерно. Аз си ги подготвям предварително, за да не губя време по време на пърженето. Пържим в смес на средно загрят тиган. Сместа трябва да загрее хубаво, а след това да намалите котлоните на половина. В моя случай имах 12 степени, тук е на 6. Ето така изглеждат готовите топченца. Надявам се видеото да ви е харесало, може да се абонирате и да видите точната рецепта долу в описанието. До скоро!